Здравейте на всички! Да ви се представя, аз съм Николай и от няколко месеца се занимавам с HTML и отчасти CSS. Също така бях записал курс HTML основи в Академията Телерик. И днес ще направим първото домашно към първата лекция HTML Fundamentals. Така, първата задача към това домашно е да направим тази страница. И нека разгледаме, да направим един анализ, да видим какво имаме да свършим. Какво имаме? Имаме един параграф, имаме едно заглавие от първо ниво, имаме друго заглавие от второ ниво, имаме unordered list или неподреден списък, е това тук, с точките, така. И най-отдолу имаме футър с линия, horizontal row, тага HR и параграф. Така. Тъй като все още сме начинаещи, добре е да използваме някой лек редактор, за да може да се научим на HTML, сами да си дописваме кода, сами да си правим грешки, да си поправим и така нататък. Защото ако използваме примерно Visual Studio, той ни дописва кода, поправя нашите грешки и форматиране и така нататък и всъщност нищо няма да научим. Така, аз съм с Notepad++. Други хора може да имат друго предпочитание. Така. Първото нещо, което трябва да направим енкодинга на нашата страница. Encode in UTF-8. И езика, на който ще пишем. Има други, има C#, CoffeeScript, разни. Ние ще се учим на HTML, затова HTML избираме така. Първата особеност, която срещаме, е, че така чрез този таг ние показваме на браузъра, че нашия документ е HTML5 стандарт. Защото има и други стандарти по-стари, които doctype е много дълго нещо, но HTML5 насам така се показва на браузър, че нашия документ е стандарт HTML5, HTML5. Така, нека продължим. Отваряме тага HTML. Другото хубаво нещо е, когато отворим някакъв таг, е добре да го затворим веднага, защото примерно, ето отворихме HTML, да кажем отваряме в hit meta-charset UTF-8, да кажем UTF-8, така, затваряме head, да кажем, отваряме body и сещаме, че сме затворили HTML. И какво правим? Може да затворим тук HTML и да остане мазъл. Правим грешка, пресичаме тагове, което това е грешно. Това е грешен код. Така че добре е хубаво, като отворим так HTML, веднага да се го затворим. Влеземе вътре и започваме да пишем. В HTML какво имаме? Имаме хиляди боли. Какво имаме? Така. Две думи да кажа за тага мета. Значи този таг няма тяло. И се затваря по този начин. С черта. Така. С черта и стрелката. Така затваря този таг, защото той няма тяло. С този таг описваме разни неща. Примерно в момента ще опишем кодировката на нашата страница UTF-8. Така. Нека продължим нататък. Title. Затваряме title. Така, значи с този таг title ние показваме на браузъра, в таба на браузъра показваме този текст, който е в title. Именно тук, ако пише Иван, ще го сейваме. Така. Ето го, нашия Иван, къде дойде.
Текста в title се визуализира в таба на браузъра. Най-накратко казано. Така. Нашия title в случая е Downloads Home. Така. И сега първата трудност, която може би ще срещнем, е този символ. Този символ. Как се прави този символ? Ми с escape, HTML escaping. Trademark символ. Ако не знаем, първо търсим в Google. Ми пишем Google. HTML. По-скоро trademark. HTML escape HTML. Ето. Така. Как го ескейпваме? Еми ampersand trade.запитание. Другия начин е този долу. Ampersand DS 8482. Така. Нека продължим нататък. Отваряме body. Отваряме stack body. Събрах да вметна, че е добре да използваме новите семантични тагове на HTML, които идват с HTML5. Така. Това тук мога да го разделим на feed, section тага и най-долу footer. Така. Така. Също забравихме. Да напишем този символ тук отгоре. Така. А нашия хидър ми поемаме run мето. Параграфа с нашето заглавие. Нека продължим нататък. Отваряме си section. Тага. Затваряме си го. Section също може да има header. Така. Другото хубаво нещо. Семантично коректно и някакси заглавията да са последователни. H1, H2, H3 и така. Така. Това е нашето заглавие и имаме unordered list, слагам го в div нарочно. Така. Така. Значи таговете имат и атрибути. Примерно както този таг meta има атрибут charset. Така. На unordered list на списъка може да сложим атрибут клас и чрез този атрибут клас може с CSS после да го стилизираме. Тъй като нашия списък е с точици отпред, както виждате тук, е точица. Хубаво е да кръщаваме нашите класове и с хубави имена. Шуме точка диск. Правим си лист title. Нека да видим full screen направо. Така. Втори лист title. Така, ето го нашия лист направихме. Какво се получи? Ето. Така.
Продължаваме нататък с нашия футър. Отваряме стак футър. На крайна страница отваряме тага. Този таг HR също няма тяло и така се затваря по този начин. Така, и едно параграфче. Така. Параграф също трябва да използваме escaping за copywriting символа. Има пак в интернет. Ето го. Ampersand copy. Точка и запитая. Ampersand copy. Точка и запитая. Така. И още нещо. С този так. Стайл може да вкараме стил вътре на документа. Не е препоръчително, но за момента става. клас диск лист стайл type диск. Ето нашата задача. С инспектора може да видим, че имаме диск. Тук ако имаме циркъл, да кажем, циркъл, ето става. Нашите листати станах с кръгче. Така. И това беше. Благодаря ви за отделеното време и до скоро.